Здравейте хора, в това клипче, което да снимам с Бандика, ще ви покажа как се направите нещо такова. Има предвид е такова. Автоматично въртая съм да кажа видео. Там имам неуспешен опит, но тук е успешен опит. Е така. Сега да ви кажа материалите, които ви са нужни. Материалите ви са Pressure Plate, Redstone Torch, Redstone, Sticky Piston, лапис. Не е задължително да е лапис, какъвто искате блок някакъв по ваш избор, още някакъв блок по ваш избор и това са. И сега да ви демонстрирам като се прави едно такова нещо. Първо, вземате Sticky Piston и нареждате 3 или колкото искате. Аз с 3 го правя, пък вие можете колкото искате. И броите 5 блока. 1, 2, 3, 4, 5 блока. На петия слагате писане бак. И така, слагате писане. След това нареждате блокът, който сте си избрали. Аз с лапис избрах, защото хубаво изглежда. И след това вземате другия ваш блок или вземате другия ваш блок и слагате е така да стане. От тази и от друга страна слагате така да стане. Ето. Така, между другото виждаме новия скин. Така, и така трябва да стане. След това вземате рестона и нареждате. Ето тук си правите такава виждашка и от друга страна по същия начин се слагате пак рестон. Ето така, хоп, хоп. Сега, след това като си го направите това нещо, копайте 1, 2, ето така, хоп, хоп. Така. Дай да влезем. Ето така трябва да изкопаете 2 блока. И от двете страни, които вие сте. Нали сега ще го покажа. Ето така, чакайте да запомня ето. Към това. И сега точно момент беше да стане вечер. Направо. Точно момент. Извинете хора, просто своє едно легло да спингам, защото вие брахате. Няма сега ви губя цялото време за спане, но просто искам... ето. Да преспа само искам, защото не е хубаво се работи на това. Утрото е по-мъдро за човека сега. Така, е така. Копайте цялото място е така. Аз правих един клип, но не се получи. Този е втория, който правя. Тук чупите блокчето и ставате да... Не, тук бе. Ставате да рестон точно. От друга страна, пак на същото място, поставяте един рестон торч. И ето ви е вратата. Обаче сега не може да се отваря и да се затваря. Какво трябва да направите? Трябва да вземете рестон дъста и да постъпите така. Така. Нали, като го така трябва да направите. Така. И на мястото, което е избрано за там, дето е вратата, се правите хоп. Хоп. И ето, тук слагате, нали се го запълвате, аз само ето ще направя. Слагате Pressure Plate-овете и гледайте. Отваряте. И сега от друга страна пак го същия начин. Сега ще го покажа. Гледайте. Чупите ето тук, така. Така, да стане. Нали, аз като правя някакъв клип, ще гледам да е долу горе качествено. Да няма примерно някакъв фак или нещо. Такова подобно. Но, опа! Тук ни трябваше да става този номер. Така. Правите се го. Ако някой иска да го покажа как се създава пясъчен свят в Майнкрафт или такъв какъвто аз ползвам, нали това ще е една нова поричка как да се направим, но
Сега как да се направи такава врата. От тази страна пак да помвате. Нали, вратата не заема дълго място, но имаше един по-лесен вариант, който от всяка дама бях видял, но не искам да го изкопирам сега. Аз давам да го запомня с това истината. Затова давам този пример, който аз съм знам и всичко съм такова. Е така. От тази страна пак правите е така. Запомвате си ги. Дайте номер 1. Или там на който влезеш в плейта. И сега, гледайте какво става. И така, и отстраняли, закривате си писаните, закривате си ресторана, запомвате си дупките. И ето аз си го запомних и така стане. Гледайте. Гледайте. Той също става за... Кажете, дали искате да ви покажа как се прави кръща на дървото, защото още на няколко епизода. Става също за някакъв лабиринт, тия врати могат да се правят. Примерно влизаш в стената, отключваш другата, нещо е такова. Всяки е така минало, тук е минало. Видях също един друг вариант, който се поставя ето тук по едно рестно дъждче. Но той не работи. Поне аз така съм видял, гледайте сега. Къдам с рестно дъждче. Пак работи, ама... Или слагай, както искате, рестно дъждче да не е задължително. Аз на унос не съм се слал. Чакайте. Мале, чакайте, ще потърах тук в дупката. Чакайте малко. Хора, ето, лесен беше урока, не е някакъв много труден. Ако клипчето ви хареса, ударете лайк бутона. Коментирайте. Абонирайте се. И това бях аз. Сега ще ви кажа, хайде!